Здравейте, аз съм Мартински и това е моя свят Minecraft X-Ray. Сега ще ви го покажа и ще ви помоля да пишете в коментарите какво да правя, защото не мога да се сетя. Не мога да се сетя какво да направя. Да знаете, че имам X-Ray и затова сте по-наясно. Не мога да виждам в тъмното и такива. И да летя. Затова коментирайте, казвайте какво да правя. Защото самия аз не мога да се сетя. Само това ще ви помоля за първи епизод да видим какво да правя. Ако искате, мога да започна нов свят. Ако искате, ако не искате, не знам. Не знам. Само това ще ви помоля. Довиждане.